Здравейте, че аз съм Стоян, а аз отново съм Кобрат. Ние носим очила, защото сме картици! Така, помниш ли момчето от миналия епизод? Да, помня го. Ами, искам да кажа, че ние спираме с агресията. Добре. Виж го, ето го там! О, така ли? Пич, как ти? Сигурен си спря с агресията? Не. Да. Ти сигурен ли си? Ами... Да, сигурен съм. Представи си това да имаш голям брат. Да ми през ума и... не знам. Добре, че няма. Вие имате ли проблеми с брат ми? Не. Лошата новина е, че заминавам в период от около 3 дни. Наистина? Да, ами, идва лято и ми се почива и... Да пак. Няма ли да направиш нещо за мен? Идва ми на ум. Ти ми липсваш, брате. Както казах, след 3 дена, в продължение на 3 дена няма да мия, но ще се завърна с едно клипче с KCD. Какво? Кои са KCD? Ами те са едни, ще бъде изненада. Откъде ти даде идеята за видеото? Тъкмо когато си взимах душ и... Какво те взимал си душ? Да. Чао!